Как Софийския квартал Враждебна живее страх от самонастанили се роми, които пребиха младеж с брадви на връх Нова година. Нашия репортер Вероника Димитрова е там сега. Добро утро, Вероника. Добро утро от столичния квартал Враждебна. Ето го казвам, в тези гаражи тук живеят ромите. Те се дават под наем от един човек, който ще се включим по-късно. А в съседната къща до ромите живее момчето, което е било нападнато на сутринта след Нова година, нападнато с брадви и всякакви други инструменти. Това е Ивайло. Ивайло, какво се случи сутринта след Нова година? На първи сутринта около 8 часа се прибирах аз с мой приятел и пред гаража танцуваше пиян циганин с саби в ръцете и циганите му се радваха. Ние заобиколихме и аз стигнах пред нас и видях, че циганин ме преследва с брат в ръка този път. Заключих с нас. Защо ви преследва? Не знам, просто така му е хрумнало. Той е циганин, който не може да ходи от алкохол. Преследваме с брадвата и заби брадвата във вратата. Оттам аз се обадих на баща ми и още двама приятели. А ти влезе през това време? Да, влезнах. Аз бях вкъщи. След което дойдоха двамата приятели, излезнахме да видим какво става, защо го е направил. В този момент ни подгониха циганите от гаража, около 10 циганина с брадви, с саби, с пръчки, с чукове. А вие какво им казахте? Нищо, ние просто като... Те директно почнаха ни гонят и ние избягахме. Само, че ме настигнаха малко по-надолу по улицата и почнаха да ме налагат. С какво? С брадвата, с сабиите, с чука, от дървото. Също циганката, която е жената на единия ме удряла. Ти си паднал през това време на земята? Паднах на земята и гледах да си предпазя главата, доколкото мога. Къде имаш белези рани? Навсякъде по цялото тяло. Имаме снимки, които ще пуснем, за да покажем как всъщност си изглеждал. И какво става след това? И след това комшията, който е тук, излезна и се развика. И в този момент те се обърнаха към него и аз успях да стана и да избягам, да се скрия в друг комшия. Това момче е било с теб, нали така, Марио? Да, аз бях с мен. Успял да избягаш? Да, и се обадих на полицията да дойдат. Всъщност Ники, вие сте помогнали на момчето, на Ивайло? Аз се забудих от викове. Забудих се от викове, тропане по вратата, беха забили брадвата във вратата и беше нещо ужасно. Какво видяхте вие? Беха го съборили долу момчето и го биеха и го налагаха с секира, с дървени, с някаква дълга сабя. Жените биеха с дървета, другия малки деца го ритаха. Беше нещо страхотно. Излезнах, как бях по слипове, фанелка и почнах да викам. Какво правите вие, бе, ще убиете човека, бе, ще го убиете, бе, оставете го, бе. Тогава погледнаха, намалиха малко да го бият, погледнаха към мене и тръгнаха с брадвите и с дърветата и с тръбите към мен. Тръгнаха, аз ги погледна, викам, какво? И мене ли ще биете сега, бе? Хайде бийте! Ама ти това, що се мешаш? Как няма се мешаш, бе? Къде сте вие тук? Къде сте, бе? Диваци с диваци. Не вали е срам, бе. Не вали е срам. И те чарла-парла на цигански там, не знам какво, не знам що. И се прибраха те тук в гаража. Полицията кога дойде? Полицията дойде, като се прибраха те в гаража вече, след побоя. След колко време горе-долу? След 15 минути, 20. 10-15. Какво направи полицията? Полицията влезна тук, пожах да тропа. Те се беха барикадирали, затворили тук. Пожах да вика, отворете вратата, полиция. Не. Те не отварят. Отворете вратата. По едно време, понеже буса беше спрян тук и не видях точно как отвори се вратата и един от циганите излезна с манара и едно друго цигане с някакъв прът железен. И заплашва полицията. Да слушате, вие живеете в гаража, за да кажете дали е било така. Комшията. Тя комшийка там беше. Се мишила. Аз нито съм се мишила в боя. Тогава беше ли? Да, бях, но аз не съм нито съм посегнала. Защо са нападнали това момче? Знам как е станало сутринта, нека той да ти каже нито. Била ли е тук? Видяла ли е? След това, докато са ме гонили, казаха, че е била тук. Ти какво знаеш? Помагам даже на едното момче,
Ама защо се е стигнало до там, знаеш ли? Да не станат проблеми, да не се бият. Чакай, защо започват да се бият Не всъщност? знам. Те сутринта как се закачаха, не знам нищо. Ние се спяхме. Да ти каже момчето, той дойде в нас първо. Така ли е? Влезна в нас. Аз му казах какво прави. Той вика, не вика, извинява, излезна от нас. Вече след малко гледам, тук става побоище. Излезнах аз и стигнах до там и гледам, че го бият. Това В беше. крайна сметка, 4 от ромите, доколкото знам, са арестувани, нали така? 4, да. Вие сте бащата на Иван. Да. Вече са освободени. Стояли са там 4 дена горе-долу са задържани. колко време Като живеят? имате предвид, че това са хора, които са задържани. Участвали в побоя, пред очите на всички влизат в гаража, полицията влиза вътре, залавя ги вътре, не са някъде хванати случайни, свидетели има на всичко, разпознати. Вие ми обяснете защо тия хора не са задържани постоянно в момента. Тук не са регистрирани. Да, от колко време живеят и колко души? Значи тук има, ето го, господина. Вие сте всъщност хазяина в кавички, вие давате под найем гаражите. Според вас нормално ли е да давате гараж под найем за живеене, Костадин? Щом съм го дал, значи е нормално. Не е нормално. Плащате ли някакви данъци? Въобще какви са условията тук? Не. А от колко? От 10 години някъде ли се случва? Тук живеят цигани. 10 със сигурност. Може да са 11, 10 със сигурност тук живеят цигани. Над 100 човека и повече са се превъртяли. Това не са тези сега или тя. Тук са постоянно. Ако някой живее 5 месеца, друг живее 2 години, трети тук са отгледани поколения вече в тия гаражи. Вярно ли е това? Аз не знам да е верно 10 години, но щом говори... Колко? Да кажа. В найем ви плащат тези хора, които живеят 50 лева плащат. на месец? Да, отделно си плащат ток. По 50 лева на гараж? Да. Не е вярно. Добре, да, какви условия има в този гараж? Ето ти живееш тук. 2 стаи са, като холче, туалетна и баня. Нека само да открехнем. Децата. Децата, да. Има малко дете на 2 годинки и спи. Добре, вижте какви проблеми стават. Нека да се провери дали могат... Тя регистрация си има жената. Добре, но стават проблеми. Ето, това момче е смазано от бой буквално. Напили са се, наистина така е станало. И какво ще направите от тук нататък? Нищо, те си отиват хората. Кога си отиват? Кога? Да си намерят квартира сега, не може... Не си тръгват, така ли? Подиг в МВР-то, хората викат до март месец не мога да ги изгониш. Защо? Защото да. Той има голямо желание 10 години. Тук обаче живеят и малки деца, нали Тук така? живеят малки деца, тук се раждат малки деца, тук са отгледани поколения малки деца. Ето, питайте тя колко деца е родила тук. Идва ли са социални, идва ли са от агенция за закрила на детето и какво? Иначе, ако не са идвали, нямаше да ми пускат помощи и детски, и семейни. Децата ми са тук от 7 години, учат в това училище. Иначе откъде си, от кой град? От село Добревци са. Защо не си там? Защото там няма работа, а тук работиме. Какво работиш ти? Аз работя долу на табана. Тук не могат и на две. Добре, вие правите. Как говориш 10 години? Колко години живеят тук цигани в тия гаражи? Ето ги хората. Нека да кажем, да, вие правите подписка. Колко подписа сте събрали? Кажете тук, колко подписа сте събрали до момента? Много са и плюс това има още, където не сме ги взели още. Аз дойдох в деня, когато беше станало това. Малко са вече след полицията, която беше дошла. Трябва да ви кажа, че момчето беше сринато. И толкова психически разстроено. Чакайте само тук. Всъщност това е майката на Ивайло. Колко пъти ти се казва за ти? Колко пъти? Как говориш, бе? 10 години. Колко говориш ти, бе? Ти нормален ли си, бе? В крайна сметка подавали ли сте жалби до други институции? Призовете който трябва. Но има подавани жалби. Плюс това, снимайте къде се намира това нещо. Това е площада на автобуса, това е втория център на Враждебна. Тук има 2 ресторанта, магазини, има колело на автобуса. Необходимо ли е някой да подава жалба за това, че тук
лятно време тия врати са разтворени и тук живеят 20 човека буквално на улицата. Тук е лятна кухня през лятото. Този микробус седи 2 години тук, им пази сянка да могат да си готвят. На кого да се оплаквам? Защо трябва да се оплаквам? Тия инспектори и чистота и всякакви не виждат ли това нещо? Нека да открехнем. Аз мисля, че е отворен гаража, въпреки че не знам колко е редно, но все пак да покажем горе-долу какви са условията. Вижте за какво говорим. И си го представете лятно време. Нека да влезем доколкото е възможно. Ви се сега не може, защото аз утре си заминавам, че така... Колко души сте в момента тук? Колко души живеете? В тия 2 гаража. 3. Тук преди да им направи вътре, той им направил са и тоалетна. Тук излизаха циганите с гарне и го изсипваха. Тук направиха местото цялото засипано с лайна. Това е тук, всички хора са го виждали. Това не е от вчера, това е от 10 години, ви казвам. Нека само имаме въпрос в студиото да го чуем. Вероника, ясно е, че и родителите на битото момче и хората въобще от квартала не са особено съгласни с това, което се случва. Те опитвали ли са се да преговарят с човека, който видяхме, че дава под наем тези гаражи? Оплаквали ли са се в общината, защото не е било нужно да се стига до този побой, тъй като е имало доста нередности, както самите те разказват? Да, аз вече попитах всъщност вие докъде сте подавали като цяло жалби? Говорили ли сте с Костадин, който дава под наем гараж? Не се чувствам виновен за това, че не съм подавал жалба. Защото 10 години това е пред очите на всички. Но има съседи, които са подавали жалби. Кои са тези съседи? Не знам точно кой. Трябва да попитате. Има жалби със сигурност, защото са идвали на проверка, правени са им актове. Не на тях, може да се провери колко хора тук са минали. Къде са идвали на проверка? От полицията са идвали, са им правили актове. Те това могат да направят. А тук до кмета на района подавали ли сте жалби? В момента да. Значи аз ви казвам, аз не съм подавал жалби 10 години. Ние 10 години опитваме с него да се разбереме. Ето, какво ти каза той миналата година да направиме, за да изгони циганите? Кажи. Да събереме пари махалата, да му плащаме, за да може той да се издържа. Да му плащаме наемите. Така ли беше, Коца? Не знам вие каквото кажете. За мен това не е истина. Какво говорите, не знам. Факт е, че това момче е бито. Години гараж и тук правихте коли и беше лудница. Некой да е казал. Аз си драстиме се. Какъв гараж като така заедно, сега изведнъж. Не така заедно, бе. За това нещо за това нещо от 10 години ти се повтаря. Аз други проблеми с тебе не съм имал. 10 години ти се казва това нещо. Ние няма да живеем в гето заради... Българи, цигани, аз съм ги познал. Може ли да работите нещо нормално? Тук не могат да живеят, бе. Не говорим за цигани, бе. Ще бутна гараж, ще бутна и оттам. Това си е работа, бе. Бутни каквото искаш, бе. Тук не могат да живеят хора. Имаш гаражи. Щом се заяждаме? До сега беше всичко нормално, изведнъж тук за един ден станаха 300 разправи. Уведомява ли кметството? Многократно. Кмета на района. Кметския наместник във Враждебна. Това направи. За това, което е наоколо. Това направи кметския наместник. Наместник идва, предупреждава и това е. Нищо повече. Нямаше никакъв. Ние също потърсихме кмета на района, надявам се да вземе мерки. Стреляй с пистолет, ето го човек. Никога, ти си. Стреля се с пистолет. Ти си същия, ти си. Да, се е стрелял с пистолет. Да, се е стрелял с пистолет. Напият ли се те този простак, те този глупак и с синовете и с дъщерите те тук вади пистолет и стреля. То тук и то има пистолет, и то вади пистолет и стреля. Аз от тук излизам и се карам с тях. Те това е. Тук слагат маси, колко пъти е имало побоища между тях, момиче, има асфалт. И като се напекат тия гаражи летно време е ужас, не може да се диша. Излизате тук с бира и седят до 2 часа. Малките деца си играят, все едно, че е детска градина. А тук като е локва, тичат локвите тук. Добре, кажете, призовете какво трябва да се направи. Много хора сте и говорят само една част от тях. Какво да се направи? Тук не мога да се мине по тази улица, бе, госпожо. Не мога да се мине по тази. Аз живея малко по-надолу. Ние сме отписали тази улица. Минаваме под след... Ево напрека и жена ми оди на работа. Всека сутрин от тук не минава. Невъзможно е. Те са по цял ден по разтоварището. Кални, мръсни, гадни. Влизат в магазин, влизат навсекъде. Наши деца влизат в тия магазини. Това е невъзможно да се търпи повече.
трябва да се вземат мерки. Да се махат от този квартал, защото ще се взимат други мерки. Не може... Да се махат и Столична община специално трябва да вземе мерки и полицията да иска, след като не е регистриран тук, няма да живее. Да си ходи там, откъде е дошъл. А това, че ги пускат тук на разтоварището, има наши хора, които млади момчета и други възрастни могат да отидат да си изкарат някой лев там, да работят. Има въпрос в студиото, дано да ви чуя. Вероника, много ми е интересно дали този човек, който си е дал под наем гаража, има някакви договорни отношения със своите наематели и въобще как са се държали те като наематели, след като са правили такива зулуми в цялата махала? Плаща ли данъци за това, че дава под наем гаражи? Не, аз го попитах още в началото, той каза, че не плаща данъци, но по принцип разбрахме, че не плащате данъци. Имате ли някакви договорни отношения с вашите наематели? Някакъв документ? Договорни, не. Нямате всичко абсолютно неофициално, незаконно. Да. А някой проверявал ли ви е данъчни или други институции? Социални агенции за закрила на платили. Това често е просто... Въпросът е не само за плащането, въпросът е, че тук няма условия, това е гараж. Това е предвидено за други цели. Може ли човешки просто да се разберете с хората? Те са много, вие сте по-малко. И казахме, че ще ги изгоним хората. Ще ги изгониме, казахме. Било, какво било? Се издържате по друг начин. Издържате ли се по друг начин? Освен чрез това, че давате под наем гаражите. Издържате ли се по друг начин? Работа имате ли? Да. Каква? Пенсионер съм. Пенсия получава. Добре, вие днес обещавате, че... Нема бе, отиват си бе. Отиват си, ама не може да за 24 часа, как има дума, нали? Добре. Аз съм им казал и на тех. Даже аз не съм се... Ето е... Тук комшия. Казва, че си отиват. Ама вие как може да съм му благодарен, че най-накрая си отиват? Че почти убиха детето ми и той благоволява да ги изгони от утре. Благодаря, бе, Костя. 10 години, че те чакаме да ни избият децата и ти изгони циганите. Благодаря. Благодаря. Добре, ние се надяваме наистина това да се случи, за да няма проблеми, понеже потърпевшите са много, виждате. За съжаление, не всички бяха толкова активни, но ние ще следим какво се случва. Надявам се институциите, които са отговорни за този проблем, да вземат мерки. Това е от нас. Благодаря на Вероника Димитрова. Ние наистина ще следим развитието на драмата, която се разигра в квартал Враждебна, особено след като младеж беше пребит с брадви на Нова година. Ако и вие ставате свидетели на нещо подобно или пък на друго наредно, сигнализирайте ни на 80 50 181. Сега точно